Виж топ 5 мита за грима, номер 5 ще те шокира. Мит номер 1. Трябва да си роден талант, за да станеш гримьор. Грешка. Уменията се учат стъпка по стъпка, следвайки правилната система. Мит номер 2. Само скъпата козметика е добра. Истината е, че техниката е по-важна от цената на козметиката. С правилните стъпки, дори с бюджетна палитра, можеш да направиш точно такава визия. Мит номер 3. Трябват години практика. Истината е, че само за 10 дни можеш да се научиш да правиш красив грим. Мит номер 4. Грима е само за млади момичета. Истината е, че грима е за всеки, който иска да се чувства уверен и красив, без значение дали е на 18 или 58. Мит номер 5. От грим не се печели. Истината, само по време на абитюрентските балове можеш да направиш 3500 лева за 5 дни. Да, възможно е. Представи си. Нова професия, увереност и доходи, които променят живота ти. Това може да е твоята реалност само за 10 дни. Но местата са само 5. Запиши се сега и сбъдни мечтата си.